На брега на една балканска река се срещнали отровна змия и овчарско куче. Ти можеш да плуваш, помолила се змията, пренеси ме на отсрещния бряг. Да те пренеса, отговорило кучето, но ти си отровна змия, ще ме охапеш. Защо да те хапя, казала змията. Нали ти като потънеш и аз ще се удавя. Размислило кучето малко, видяло му се логично, пък се съгласило. Качила се змията на гърба му и точно когато стигнали средата на реката, тя го охапала. Защо го направи? Опитало кучето, докато потъвало в мътните буйни води. Нали сега и ти ще се удавиш? Защото сме на Балканите, отговорила змията.